Здравейте! Днес ще поговорим пак за giveaway-а. Ще чакам до 27 август, защото виждам, че няма искащи за giveaway-а. Но все пак минала е седмица, лято е и може би не сте в София. Знам, че имам супер малко гледане, но какво да направя? Очаквайте съвсем скоро клипче с моя най-добър приятел. Ще говорим относно възрастните хора и какви са недостатъците. Мога да ви обещая много смях и много гафове. Защото общо взето ни беше фанала лигнята и се опитахме да запишем някакво свестно клипче и просто... Да, бъст everything. Благодаря за обърнатото внимание. Надявам си този клип, който ще кача, да ви е интересен. И не забравяйте да пишете в клипа за giveaway-а. Искам го. Не забравяйте също да се абонирате, ако искате. И да, довиждане до следващия клип, който ще бъде качен след малко. Надявам се. Ако нямам технически проблеми, защото не знам що. Хайде, много говоря. Чао!